Здравейте, аз съм Кирил Райков, а вие сте с ToSport for Life. Темата днес е статичното разтягане като цяло за подобряване на еластичността на мускулите. Колко дълго трябва да разтягаме в дадена област, за да получим в дългосрочен план подобрение на еластичността на мускулите. Повечето хора разтягат около 15, 20, 30 секунди, а това е крайно недостатъчно, ако целта ни е да подобрим еластичността на мускулите. Разбира се, фактори са възрастта ни. Знаете, че когато сме малки и сме млади, децата много по-лесно подобряват еластичността на мускулите, защото тогава тяхната мускулатура се изгражда, както и скелетния апарат. И при тях много по-лесно стават нещата, отколкото при нас, когато вече сме на по-голяма възраст и се опитваме да разтегнем мускули, които вече са, така да се каже, приключили с основния си растеж и развитие. Затова ние имаме нужда от по-дълго разтягане. 30 секунди не са достатъчни, за да подобрим еластичността на мускулите. 2 минути вече е друго нещо. 2 минути са достатъчни, за да започнем да правим някакви промени в дълбочина, в нервната система, в дълбочина на мускулните влакна. За тези 2 минути статично разтягане на дадено упражнение, мозъкът вече започва да изпраща много сигнали по нервната система към мускула и той започва да се отпуска. И разбира се, ние говорим за едно постоянство, в зависимост от типа тяло, в зависимост от човекът. Някой може да има нужда от повече време, за да подобри еластичността на мускулите, други пък може да имат нужда от по-малко време, за да подобрят еластичността на мускулите. Затова 2 минути е нещо като правило, когато опитваме да разтягаме статично дадена част от тялото, за да може наистина да направим някакви промени в дългосрочен план и да подобрим еластичността си. Това беше от мен за днес. Надявам се да съм бил полезен. Ако не сте се абонирали за канала, моля, направете го. Ако имате някакви въпроси, свържете се с нас и до следващия път.